Здравейте! Този клип ще ви покажа 5-минутна тренировка за корем или по-скоро за ядро, понеже обхваща всички мускули на пояс. Сега се прибрах от тренировка и ще ви покажа какво е следващото ми хранене. Радостин, мислиш ли да ѝ предложиш брак? Предполагах, че е нещо подобно. Аз няма как да отговоря на този въпрос, смисъл, аз не мога да кажа с него. Опа! Ива Живкова Друмева, ще се омъжиш ли за мен? Да. Да? Да. Силно да? Да. Извикай. Да! Представям ви новото семейство Радостин и Ива Кузманови. It's been a while. Здравейте и добре дошли в моят личен YouTube канал. Както казах, мина доста време и ще си имаме бебе. Много съм щастлива да споделя с вас вълнението си в този мой личен YouTube канал, където започна всичко през далечната вече, бих казала, 2017 година, когато аз бях на едно момиченце на 17 години, което записваше влогове, видеа за този YouTube канал и започна да развива живота си в насока фитнес, здравословен начин на живот, да вдъхновява младите и не само към това да бъдат по-добрата версия на себе си. Сигурно се чуете какво ще ви споделя, какво ще си говорим в това видео. Ами, всъщност това видео е началото на тази нова ера, това ново начало, в което аз влизам, в което ние с Радостин влизаме като семейство, заедно с бебчето, което предстои да се роди много скоро, защото времето наистина минава изключително бързо. Първите 3 месеца от бременността въобще не можах да разбера какво се случва, докато разбера и те вече бяха минали. Така че вече сме на половината път, както се казва, от бременността и остава още толкова до това да гушнем нашето първо бебче и е изключително вълнуващо всичко, което предстои. В това първо видео от поставянето на началото на тази нова ера, на това ново начало за Ива Друмева, всъщност аз съм Ива Кузманова вече, но канала все още се казва Ива Друмева. Не знам дали ще го преименувам, все още го обмислям. Ще ви разкажа за това какво да очаквате от мен през период на бременността, след като бебето се роди, въобще това, което планирам да споделям с вас. Също така ще ви разкажа защо последните 6 месеца нямаше видео в този канал и въобще защо последните 2, вече и 3 години, не знам, времето минава толкова бързо, както казах, не съм била редовна в качването на видеа в този мой личен канал. Преди да започна, тъй като знам, че голяма част от вас в този канал не са разбрали поради някаква причина за нашият семейен, нашият общ YouTube канал с съпруга ми Радостин, може да го последвате, ако ви вълнува това, което споделяме по-детайлно за бременността, за детето, въобще семейни влогове, пътувания, всичко, което обединява съвместния ни живот, може да последвате канала. Там вече имаме няколко качени видеа, свързани с бременността. Например, разказахме ви за първия триместър, как той е преминал, как съобщаваме на близките ни и приятелите ни, че чакаме първото си бебче, как аз казах на Ради, как аз реагирах и въобще много емоционални видеа, които съм много щастлива, че успяхме да запечатаме и разбира се да можем да споделим с вас. Тези от вас, които ме следват от самото начало, от създаването на този YouTube канал, както казах, 2017 година, до сега, последните 6 години, живота ми се е трансформирал толкова много и съм изключително благодарна, благословена. Благодаря на Бог за всичко, което ми се е случило, за съвместния живот с Ради, за това, че сме семейство, за това, че очакваме първото ни детенце, за това, че бизнеса ни се развива. Въобще всички неща вървят както трябва, редом, ръка за ръка и не могат наистина да се оплачат абсолютно нищо. Разбира се, винаги има периоди на трудности, периоди, които са по-адаптиращи се и така нататък, но без трудности,
крайна сметка няма как да сме хората, които сме, и без грешки няма как да имаме уроци, които през времето да ни направят хората, които сме. Ще започна с нещо, което не спирате да ме задавате като въпроси последните 2 години. Защо не качвам редовно в този канал и съответно последните 6 месеца, както може да видите, че нямаше нито едно качено YouTube видео в този канал. Това видео, което сега записвам, което сега гледате, се каня да го запиша от 2 месеца, може би, насам. Малко след като разбрах, че съм бременна, започнах да мисля въобще съдържанието, което искам да качвам в семейния канал с Радостин и в този мой личен канал, защото може би повечето от вас знаят, че ние с Радостин от самото начало ние стартирахме по-отделно. Радостин има личен канал, аз имам този личен канал, а пък семейният канал го създадохме през 2021 година, когато официално сключихме брак и станахме семейство. Така че всеки един от нас по-отделно е започнал пътя си и пътищата ни се преплитат през 2018 година, съответно, както казах, през 2021, още повече с сключването на брак. Но защо казвам, че се опитвам да го запиша от 2 месеца? Когато един контент креатор, така да кажем, човек, който е качвал видеа, създавал е съдържание, изпадне в така наречената креативна дупка и просто не снима видеа, особено в YouTube канала, с който той е започнал, започва да се, нали, аз говоря от лична гледна точка, от лично преживяване, започва да се самообвинява, да се депресира, не искам да използвам, защото е тежка дума, но да се демотивира за човека, който е, за нещата, които е постигнал. И аз изпаднах в този капан последните 6 месеца, един вид да се самообвинявам, защо така е станало, защо се оправдавам, защо не снимам видеа, защо постоянно казвам, ето тази седмица ще го снимам, седмицата минава и аз продължавам да не снимам видео за личния ми канал, докато примерно за семейния канал снимаме, нали, намираме време, също така за Instagram профила ми, за Genesis и за останалите неща, с които се занимаваме. Но просто тук имах една бариера, която много се притеснявах да пречупя. Дори сега, докато записвам това видео, така тук направо ми се е надигнало и искам да споделя всичко с вас, което ми е в ума, което съм си размишляла последните 6 месеца, за да мога да дам едно хубаво ново начало на този канал, защото това си е определено ново начало. Ще стигна и до там. Много пъти съм ви казвала, че когато каналът стартира през 2017 година, особено в началото, първите видеа, които бяха строго информативни, само за фитнес, само за здравословно хранене, за тренировки, моят брат ми помагаше изключително много, за което съм му до ден днешен толкова благодарна, знам, че гледа това видео, защото той беше човека, който първо ме насочи към тренировките, както съм споделяла много пъти, към тренировките, към здравословния начин на живот, да ме научи на нещата, които днес знам и съответно да ми помогне с развитието, с идеята за стартирането на този канал. Впоследствие вече каналът, както се вижда през годините, започна да променя съдържанието си и да става малко повече като дейли влогове, неща, които са пряко свързани с моя личен живот, защото на мен самата това започна да ми бъде, това започна да ми става по-интересно. Започнах да ви споделям видеа, в които ви показвам как се храня в Odell Fitting, как тренирам, но под формата на влог и да включвам неща, които са свързани с живота ми, поредицата за бала, която до ден днешен се гледа в този YouTube канал, за което много се радвам. След това, съответно, видеа, в които повече и Ради се включваше. След това ние създадохме 2021 година семейният YouTube канал и аз много насочих вниманието си към този YouTube канал. Сега, когато си на 17-18 години и нещо ти е интересно, е нормално с годините, след 20, вече станеш на 22, а сега съм на 23, нали, нещата в живота ти да се променят, за хубаво, разбира се, но и съответно интересите ти да се променят. Стана ми не толкова интересно вече да записвам информативни видеа. Започнах да виждам, че и на вас не ви е толкова интересно да се говори само за нали, калории, как да постигаме по-добри резултати. Защото аз вече бях записала много такива видеа, които те си стоят в този канал до периода
на създаването на семейния ни канал 2021 година. Положението се крепеше, нали, 2019-та бих казала, че беше доста силна година за този мой личен канал, защото качвах влогове, вече така показвах и Радостин повече в него и той снимаше и показваше мен съответно в неговия канал. 2020-та година, нали, прекарах тази инфекциозна мононуклеоза, тогава трябваше да аз спра с тренировките в фитнеса за не знам вече какъв период от време, мисля, че няколко месеца. И трябваше да се адаптирам. Тогава някакси започна този период, в който аз намалих качването на видеа, просто защото сферата, в която се намирам в случая фитнеса, тренировките, аз ги бях спряла и се чувствах като няма какво да снимам. Тогава, всички знаем, беше и пандемията, тази велика пандемия, за която, нали, толкова много хора прекъснаха, много бизнеси спряха и въобще, нали, не много положителни неща, които се случиха тогава. Но с проследяването на нещата просто видях, че от 2020 година с прекарването на тази мононуклеоза и пандемията, от тогава започнах да ставам по-нередовна в канала ми. 2021 имаше някакви приливи и отливи с подготовка за сватбата, влизане във форма, тук там е някой влог, но беше така много разпокъсно, много несериозно и така нататък. Стигаме до 2021 година. Ставаме семейство с Ради, създаваме този съвместен YouTube канал и аз изключително много си насочих вниманието към този YouTube канал. Радостин Ива Кузманови. И съответно към нашия бранд за спортно облекло Genesis. Много хора се чуят как да развиват и да са постоянни в един канал, а пък това, което аз исках да правя, хем да съм постоянна в този личен канал и в Instagram, и в семейния YouTube канал, и в бизнеса, и въобще да имам време и за мъжа си, и за личния си живот, и всичко да върви редом. Да, ама не. Особено когато правиш нещата, бих казал, повечето неща ги правиш сам, е изключително трудно. Първите ни видеа в семейния ни канал, когато се качваха, въобще свързани с организацията на сватбата и съветите, които давахме в този период, беше много интересно за мен и тогава още повече ми се измени виждането за съдържанието, което искам да създавам. Впоследствие влоговете, които качвахме, защото последните години от 2021 до 2023 бих казала, че ние с Ради успяхме много да попътуваме, посетихме може би 15 държави и успяхме да запечатаме, бих казала, уникални влогове и неща, които те си стоят в семейния канал и може да гледате. В този период, да си призная честно, аз имах моменти, в които просто забравях, че аз имам личен канал. Имаше и такива моменти. И моменти, в които се сещам, че аз трябва най-накрая да задвижа този личен канал. Обаче имам чувство, че винаги всичко работеше против това да се случи. И то за хубаво, не лоши неща, които се случват. Например, идват нови рекламни ангажименти, които ние трябва с Ради да създадем за семейния YouTube канал, за Instagram профилите ни. Нали? Това е много отделено време, което трябва да отделим. Отделно за бизнеса много неща, които се отваряха като възможности. И много често, когато трябва да правиш дано нещо приоритет, нещо друго трябва да отпадне, за да може конкретното нещо да върви нагоре. И съответно, това, което най-много го отнесе, беше моят личен канал, моето лично развитие като контент креатор, като ютубър. Минах през различни етапи на това, както казах, да се самосъжалявам. Започнаха много мисли да ми минава в главата, които мисли има доза истина, сега ще ви споделя какви, бяха от сорта на кой вече му е интересно фитнес съдържание. То излязоха толкова много хора, които вече правят това и много се измени въобще фитнес, нишата фитнес, аудиторията, това, което търси за гледане, не толкова информативно съдържание, ми по-развлекателно съдържание. Ради стартира една поредица, която е с предизвикателства, храня се и тренирам като. Стана много различна нишата и по-конкретно в тази ниша, фитнес ниша, хората какво съдържание искат да гледат. И аз казах на кой са интересни тия моите видеа, как се храня, а как си изчислявам калориите. Аз вече съм го обяснила 20 000 пъти. Нали, не, нямам какво да снимам. И едва ли не, никога не съм си казвала приключвам го този канал и да изляза с изявление приключвам го, но просто имаше тези периоди, в които аз се чудех какво да правя. Знам, че в момента говоря на много млади хора и искам да ви насърча с това, че е нормално вие да минавате през различни сезони, обичам да го наричам, в живота ви, в които, например, сега ви е по-интересно да изградите хикс бизнес или сега е на
преден план да завършите висшето си образование или нещо друго. Нормално е в ранните ни години да са ни интересни различни места, докато си нареждаме и един вид приоритетите и какво ще правим с живота си. При мен изключително ценно беше това, че аз от 17 годишна знаех с какво искам да се занимавам, но пак това претърпя различни етапи и намествания, докато стигна до момента, в който се чувствам, бих казала, удовлетворена. И да разбера, че това е нормално. Нормално е на 17, 18, 19 да ми е било интересно само и единствено това как ще ми бъде тренировката днес, какво видео ще снимам за единствения канал, който нали, развивам, какви снимки ще кача в Инстаграм, какви сторита ще запиша. Нали, единствено за мен. Но когато вече създаваш семейство, нещата изглеждат по по-различен начин. И това да си публична личност и да можеш да споделяш с хората живота си толкова отблизо, както сега аз водя този личен разговор с вас. Нали, да, не е разговор, защото вие не ми отговаряте, но аз го приемам като нещо, което знам, че вие ще го гледате, на ваши ви минават различни мисли през главата и споделяйки ви тези неща, вярвам, че също е полезно за вас, защото съм сигурна, че много млади хора минават през това и се чудят. Добре, да, нали ми беше интересно да правя това нещо, сега ми е по-интересно това, към кое да се насоча. Много е важно в тези периоди да знаете, да останете сами, да утихнете, както се казва, и просто да чуете това, този тих и нежен гласец, който ви казва, нали, към кое нещо трябва да се насочите, кое чувствате най-близо до сърцето си, кое искате да правите. Интересното при мен е, че аз за момент не помислих да прекратя този личен YouTube канал и просто да загърбя всичко, което е започнало. Имах етапи, както казах, които ми беше по-интересно да развивам само единствено семейния канал, да съм повече в аспекта на семейство, на взаимоотношения. Ние стартирахме и подкаст миналата година, който подкаст сега пък е на пауза, защото ето има нещо ново, което се случва. И просто трябва да се адаптираме и да бъдем достатъчно удовлетворени от процеса, защото всички неща, които ни се случват с причина. Просто тук минавах през периоди, които се чудех по какъв начин да продължа този канал. Наистина не исках да е с информативни видеа, не исках да е с абсолютно същото съдържание, което е сега, защото на мен самата това не ми е на главен фокус. Също мисля, че вече е казано до голяма степен не само от мен, но и от други хора информацията. Т.е. вие имате тази информация и не искам да се повтарям, не искам да съм банална, не искам просто да се опитвам да задържа вниманието на хората с едно и също. Ами, искам да го адаптирам по най-добрият начин. Аз мисля, че имах нужда от тази дупка, в която преминах през тези мисли, преминах през тези мои си преживявания за този личен канал. Имайте предвид, че след създаването на семейния канал, канала на Радостин също тръгна по-надолу, защото и на него му беше трудно да се адаптира. Но някакси той много по-лесно от мен може да се събере и за него това да е перфектно, никога не е било фактор. И винаги той ме вдъхновява за това, че не е нужно дадено нещо да е перфектно, за да го правиш. Може да го адаптираш и да го съвършенстваш в процеса, което толкова много ми е така променяло мисленето и ми е разбивало всякакви бариери, защото аз винаги съм искала всичко, което правя, така да е изпипано, да се покаже, да се представи пред хората, пред вас, по най-добрият, най-завършения начин. И много често заради това не съм завършвала някакви неща и, например, започвам да ги правя и спирам по средата. Или спирам малко след началото. Или накрая съм и не го завършвам просто, защото не е достатъчно добро. И вижте, това знам, че много хора, перфекционизма не е нещо, което ни помага. Перфекционизма ни бута всъщност надолу. Знам, че звучи много хубаво, нали, се стремим към перфектното, към съвършеното, но всъщност в повечето случаи това ни дърпа надолу и откакто започнах да го прилагам това в различните неща, на което той ме научи, всъщност започнах да виждам как дори когато всъщност го направя, завърша дадено нещо, дори да не е на 1000%, т.е. направя съм най-доброто с това, което имам, съм се чувствала по-удовлетворена, отколкото ако не го завърша. Защото, както казах, когато стартираш дадено нещо, е по-добре да го усъвършенстваш, да го адаптираш в процеса, отколкото нали, да чакаш перфектния момент да започне, защото и в света, в който живеем, всичко се променя толкова бързо, тенденциите се сменят, желанията на хората. С тези кратки видеа, TikTok, както се създаде, просто хората консумират толкова бързо съдържание, че
Аз прямо се старая да бъде перфектно, а някой вече го вълнува да гледа 10 секундно видео, даже не може 3 секунди да се задържи вниманието на това видео. И за, точно поради тази причина и гледайки ради това, което създаде до ден, днешен продължава да създава, аз разбира се също съм много въвлечена в процеса с бранда, с Genesis, с просто това как е стартирало. Той не е чакал перфектния момент да дойде, за да събере парите за стартирането на този бранд или пък всичко да е перфектно, да пусне дадена колекция само когато всичко е изпипано. Не, той прави нещата и ги адаптира и ги усъвършенства в процеса и това работи много по-добре. Защото и много често, когато стартирате дадено нещо, вие сте по-отговорни да го продължите. Примерно за това много хора, познавам имам такива приятели, които примерно казват публично, започвам еди си какво предизвикателство, така. Тоест, когато те го направят публично и, или го споделят на няколко човека, нали, може да не е толкова публично, просто се чувстват по-отговорни те да продължат да го направят. Други са като мен. Не обичат да споделят за нещата, които смятат да направят и нещата, които си мислят, просто защото си казват, ами той не се знае кога ще го направя и така нататък. Не бих казала, че има по-добър вариант. Според мен златната среда е тази, която просто не отлагаме неща, които трябва вече да се направят. Кога знаем, че трябва да се направят? Когато усещането вече, наистина годините минават, Ти се спираш заради някакви глупости в ума ти като бариери или някакви дребни неща, които трябвало да се направят, за да е перфектно и така нататък. Даже Ради онзи ден ми каза, айде, стартирай канала. Смисъл, не стартирай канала, възобнови канала. Аз съм го стартирала, но възобнови канала. То направо си един нов старт, де, след такава пауза. Но възобнови го, ти ще родиш и тогава ли чакаш те първа да си възобновиш канала? Викам, не, записвам го. Просто пак имах едно такова насъбрано, че сега не е достатъчно светло навън, няма да го снимам днеска. Не, че нямам времето да го снимам. Напротив, аз съм си направила подредбата за това видео, нали, какво искам да ви споделя. Макар, че много неща ви споделих, които не бяха в плана и може би стана пак много дълго. Просто това да е перфектно. И даже някой път не знаеш какво чакаш. Какво чакаш? Какво чакаш, примерно, да завършиш тази книга, която пишеш? Какво чакаш да завършиш тази песен, която, нали, си написал? Какво чакаш за това да си вземеш дипломата? И много други неща, които е така, някой път дори не знаеш какво чакаш. Някой път знаеш, нали, какво чакаш. Ами чакам този процес, това нещо да, нали, да стане и тогава. Много често, когато поставяме такива условия, ние така и не стигаме до нещата. Така че това с канала, с възобновяването му, също до голяма степен дължа и благодарност за подкрепата на моя невероятен съпруг Радостин, защото това също е, както казах, едно нещо, което ако не беше той, не знам кога щях да възобновя, но пък ако не беше той, то можеше и да не съм го спирала това нещо. Нали? Много, много е, може да се погледна от различни гледни точки, но пък със сигурност нямаше да имам живота без него, който имам днес. Нали, семейството, което сме изградили, продължаваме да градим. Така че аз не съжалявам за нищо в живота ми. И искам и на вас това да го предам и да не съжалявате, че съжалявам, че примерно това не успях да го направя и така нататък. Затова трябва да правим нещата на време, за да не съжаляваме в последствие. Аз не съжалявам, че имало тази дупка в канала. Случили се други невероятни неща през това време. По-скоро бих съжалявала, ако продължавах да отлагам и след години се обърна и кажа, нали, съжалявам, че можеше да го стартирам, ето, по време на бременността, да вдъхновявам жените, да продължавам да служа на хората, като им давам информация, им споделям и ги правя част от живота ми. Така че важно е да правим нещата на времето си и да не забравяме всъщност какъв е нашия призив. Това, което ни влече да правим, това, което ни е на сърцето. В случая при мен винаги е било това да помагам на хората, да ги вдъхновявам, че нещата, които искат да постигнат, са възможни. Стигам до този прекрасен момент, в който усещах, че ми трябва някаква промяна и с настъпването на бременността усетих, че това е момента. Нали? Много хора по-скоро в такъв момент биха си казали, сега забременях, хайде още 9 месеца, после възстановяване, после евентуално ще си възобновя там другите си мои работи. Защото, нали, много хора казват, че когато дойде детето, ти, нали, спираш да имаш толкова време за себе си и така нататък. При мен е малко по-различно, защото това е и работата ми, нещо, с което аз съм започнала. Така че не го считам като нещо, което не трябва да продължа. Считам го като нещо,
което е започнало да вдъхновява младите хора, по-конкретно жените, а пък Ради в неговият личен канал, по-конкретно мъжете, докато семейния канал той всеки може да види, че той не е насочен към фитнеса, към спорта, към здравословния начин на живот, към себеразвитието, ами повече към семейните отношения, взаимоотношения и това как ние просто се справяме в живота като едно младо семейство. И бих казала, че ние добре сме разделили нещата с тези три YouTube канала. В началото го виждахме, оле-ле, три канала, нали, как ще се справяме. Да, трудно е, но и трите канала са различни. В отделните ни канали ние ще споделяме нашето развитие като индивидуални личности, както сме започнали. А в семейният канал, семейният ни път като едно младо семейство, бъдещи родители на едно страхотно бебче, което ще се появи съвсем скоро. Така че определено имах нужда от тази промяна и всичко идва с причина, идва на точното време. Следващото видео, което ще видите е Full Day of Eating или как се храня в един мой ден в петия месец. В момента съм в края на петия месец от бременността. Също така ще ви включа една моя тренировка в петия месец и смятам, че ще бъде изключително полезно на всички млади, бъдещи майки, на които също са в този период и също на които им предстои да бъдат бремени в даден момент от живота им. Първите три месеца от бременността ние пазихме в тайна това, че нали, чакаме бебче, така че затова няма да има видеа тук от първите три месеца. Аз и не успях да тренирам особено в първите три месеца, по-конкретно между първия и втория. В третия вече се бях възвърнала, но повече за това може да разберете в семейния канал, където споделяме нали, за първият триместър, как той е преминал. И съответно във втория триместър, в който сега се намирам, съм обратно към тренировките и в така силата си. Ще виждате най-вече тук видеа по време на бременността, как се храня, как са адаптирани тренировките ми по време на бременността в конкретните, в различните месеци. Също така тренировки с таймер, които смятам да възобновя и да са по-насочени, разбира се, към бременните жени, защото в България почти не съм виждала да има такива тренировки. Разбира се, те ще могат да се изпълняват и от небременни жени, защото тренировките вкъщи са предимно без тежести или с по-леки тежести, но за това ще има повече информация в видеята, които предстоят. Също така ще има видеа след като бебчето се роди, как се справям с новородено, как успявам да вляза обратно във форма, нали, процеса на трансформация, който вярвам, че ще бъде много вдъхновяващ, много ценен да се сподели с вас и да успея да запечатам тези моменти. Не искам да издавам всичко, което съм замислила да споделям в този канал, просто защото предпочитам да гледате видеята, да стоите така с интерес и да ги очаквате. Затова абонирайте се, ако все още не сте, с камбанка, за да ви излизат известия за всяко ново видео, което се появява в този канал. Ой, мами! Ти риткаш. Много е сладко. Мале, разрита се. Сега как да продължа? Обикновено така, когато застана в покой и стоя, тогава започва да рита, докато правя някакви неща, вървя, тренирам, не се мърда. Ой, сладичко. Конкретно колко видеа ще има на месец, не искам да обещавам, защото, както казах и по-рано, на много хора им е чудно как въобще развиваме един канал в YouTube, в случая семейния, и качваме там по-често, а пък за три общо, нали, с Радостин, този и семейния, да не говорим. Но ще се стремя веднъж, два пъти на месец да има видео в този канал. Предпочитам и така последните две години започвам повече да адаптирам това в живота ми, дори да кажа по-малко и да дам повече, отколкото да кажа грандиозно нещо, да имате много големи очаквания и след това всъщност да предоставя нещо, което не се доближава и малко до това, т.е. да ви кажа, връщам се силно 4 видеа на месец, т.е. нали, един път в седмицата видео и накрая се появявам с само едно видео в месеца в канала, така че предпочитам да кажа 1-2 видеа на месец, а пък всичко екстра допълнително би било прекрасно. Мисията на този мой личен канал остава същата в началото, но се адаптира с момента, в който разбрах, че съм бременна и просто си казах, Боже, благодаря ти за възможността, че в началото аз помагах, вдъхновявах млади момичета и жени, разбира се, как да бъдат по-добрата версия на себе си, как да
влязат в фитнеса, да бъдат правилно информирани, да ги вдъхновявам за живота като цяло, а сега това се адаптира тези млади момичета, жени, да бъдат майки в най-добрата си форма, да продължават да тренират. Разбира се, ако това е възможно, ще си говорим за това. Да бъдеш добра майка, да бъдеш добра съпруга, да бъдеш, бих казала, добър лидер. Жена, която се справя и в бизнеса, жена, която е помощник на съпруга си, жена, която е домакиня и е успешна в всеки един аспект на нейния живот. Защото жената в 21 век, тя не е просто домакиня, не е просто човека до мъжа си, не е просто жена, която се използва за покриване на физическите нужди на мъжа и така нататък, ами тя е много повече от това. Така че вярвам, че с този канал и с това ново начало, с тази нова ера, с това сладко бебче, аз ще ви вдъхновя да бъдете всички тези неща и да ви покажа, че това е възможно и че не е клиширано това да бъдеш успешен, това да бъдеш себе си, също на първо място. И вярвам, че заедно ще продължаваме да променяме нашата страна, България, в която живеем, с едни хора, които са амбициозни, хора, които се развиват, хора, които помагат на останалите, не са просто за себе си, само те да се развиват, само те да са добре, ами със всичко, което правим, да можем да го адаптираме и да бъде през призмата на това да вдъхновяваме и да сме за благословение, за светлина в света, в който живеем. Това видео е към своя край и няма как да завърша без благодарност към вас за това, че вие сте тук от самото начало, нали, за тези вас, които са се прибавили в последствие, но нищо от това, което съм постигнала, нямаше да е възможно без вашето участие, тъй като вашата подкрепа, вашата любов през годините е оказала много голямо влияние върху човека, който съм днес и това, което правя. За създателите на съдържание, като мен, като много колеги, за нас е много важно това да виждаме подкрепата в от ваша страна за нещата, които създаваме, защото знаете, че, предполагам, знаете, това изисква много време, много усилия, особено тези от нас, които си правят живота публичен, изисква и голяма смелост и е огромна отговорност, защото гледат ни много деца, много подрастващи и примера, който даваме, е от изключително голямо значение. И вярвам, разбира се, ние с радостим да даваме правилния пример, защото подрастващите, следващото поколение винаги е бъдещето, всяко следващото поколение. Така че от нас зависи, нали, какво ще оставим като следа. Искам да благодаря и на Радостин, на моят любящ съпруг, който е уникален, който винаги е до мен, ме подкрепя, с който заедно се движим, всичко правим заедно и сме най-добри приятели. Искам да ти кажа, любовче, ти си най-добрият ми приятел и човек, с който също нямаше да съм тук, нямаше да съм човек, който съм, така че много те обичам. И обичам и това сладурче, което ще се роди след няколко месеца, ще го гушкаме. Продължението на нашата любов. Ой, мами! Искам да благодаря и на моите дългогодишни партньори. Вече от над 6 години работя с бранда Jim Beam. Заедно с Радостин работим с бранда Jim Beam. Те са от почти самото начало на моят личен канал до мен и подкрепа това, което аз правя. Видяли са потенциал в мен, в Ради също, в нас като семейство, така че съм им изключително благодарна, че продължаваме да работим заедно. Кодът ни Кузманови 5 може да използвате при поръчка от сайта им, изписва се на екрана сега, също и долу в описанието, има и линк към сайта им долу в описанието. Благодарим изключително много за подкрепата и чрез използването на кода за отстъпка. Благодаря ви за отделеното време. Ако сте стигнали до тук, до тази последна минута от това видео, ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Изпращам ви целувки и много любов. До скоро!